слаба реколта очакват производителите на бамя в Хасковско. Причината е дъждовната пролет и сухото време сега. В село Зунджово до дни ще започне и беритбата на зеленчука. Земеделските стопани отчитат повишение на цената за килограм с около 50 стотинки. Въпреки това, според тях заплащането все още е ниско. Бамята расте изключително бързо. Достатъчно са около 60 слънчеви дни, за да бъде готова. След като засял семената в началото на май, днес Йордан Гатев вижда и първите плодове на труда си. Много бързо е. Това е интензивна култура. Бързо става, бързо се заминава. Най-напред се получава цвят. Днеска ако цъфне, утре е най-късно, другия ден трябва да се скъса. Пада цвета и отдолу се показва бамята, която първото качество става за един ден. Ако нещо вече се забрави, отива на второ качество. Йордан продава бамята си на изкупвачи в Ямбол. Оттам тя заминава за Гърция. Миналата година производството било изкупено за около 1,90 лв. На килограм. Сега 55-годишният мъж отчита леко завишаване на цените. Тая година от 2 до 2,40 казва, че е цената. Като отидем в завода, фактурираме да видим какво ще излезни. Дано да е по-скъпа. Второто някъде около 20-30 лв. Така се очертават нещата. Наполовина. Да, наполовина. И въпреки увеличението на изкупните цени, тази година най-вероятно стопаните няма да могат да се похвалят с добра реколта. Тази година ще е слаба пак, защото много дъжд, после става много голяма суша, като виждате, земята е напукана. Никой нищо не знае какво ще излезне. Дай Боже да има, но ние гаранция дали ще има. При най-добрите условия какъв е горе-долу добива от декар? Трябва да е някъде 300-350 до 400 кг първо и около 100 кг да има и второ. Защото той не може да има първо, да няма второ. Винаги, когато едеш, на масата остават други. Така че, това е. Заради трудоемката работа и ниските цени, близо половината от производителите на баме в Хасковско се отказват от културата. Останалите пък намаляват размера на земята, на която сеят зеленчука.